коментара ти за, за матча, заслужено ли е равенството според теб? Ами, сега като гледах и в съблекаването статистиката, на пръв поглед е заслужено, но мисля, че стана много здрав матч, с много единоборства и мисля, че ние създадохме по-чистите положения и така направихме по-добри атаки, докато Левски играеха с дълги топки. И, но мисля, че заслужаваме равенство. Да. В интересен си е да сякаш и двата отбора май играха повече директен футбол с по-дълги топки. Така ми се стори. До каква степен вятъра се отрази според теб? Ами отрази се до много, до голяма степен. Лично на мен, дори в фаза, защото си говорихме вътре в съблекаването, че лично на мен доста ми помогна вятъра. И за нападателите е малко по-трудно да преценят топката. Отрази се със сигурност, но ние нямаме право за оправдание. Какво промени Димитър Димитров Херов? Така вече няколко мача на трупата по негово ръководство. Какво е по-различното сравнение с Александър Томаш? И той може би ви е казал, че ще се опита в подготовката да работи, така да промени това, което иска в нас, но както виждате от два мача играем с различна схема. Иска да играем доста по-агресивно в фаза защита и общо взето просто работим и се опитваме да се нагажем на неговите изисквания. Във времето се е спекулирало, че евентуално може да си в другия отбор, днешния съперник. Как се струва тази идея? Някой ден да преминеш Левски, да търсите играча на която позиция, така или иначе? Ами аз не съм много млад, но не съм и толкова възрастен за футбола, така че работя усилено, бих казал, и се надявам да имам възможности да играя така на по-високо ниво, но това е божа работа. Нямам представа. Добре, благодаря.